Срещата с душата близнак е едно от най-силните духовни събития в живота ни. Тя се случва, когато сме готови да израснем и да приемем любовта в нейната най-чиста форма. Кога я срещаш? Обикновено в моменти на голяма трансформация, когато си преминал през трудности и уроци, които са ти помогнали да израснеш емоционално и духовно. Тази среща се случва неслучайно, тя е предопределена от Вселената. Душите близнаци се намират, когато са готови да изпълнят своето духовно предназначение. Как я срещаш? Често това се случва чрез синхроничности и странни съвпадения, които не можеш да обясниш. Може да е чрез числа, сънища или други знаци от Вселената, които водят към тази съдбовна среща. Когато се срещнете, усещането е като да познаваш този човек от много животи. Привличането е енергийно, дълбоко и неустоимо. Връзката с близнаковия пламък е повече от романтика, тя е духовна мисия. Вашето единение служи за духовно израстване и трансформация. Близнаковите пламъци се предизвикват взаимно да излекуват старите си рани и да преминат към ново ниво на безусловна любов и разбиране. С тази среща идват и предизвикателства, тя може да разкрие най-дълбоките ти страхове, но същевременно ще те научи на безусловна любов. Именно чрез тази трансформация ще откриеш истинската сила на душата си и нейното предназначение. Срещата с душата близнак е нещо, което променя живота завинаги. Тя ти напомня за безкрайната сила на любовта и потенциала, който носиш в себе си.